Бояна Лъкшери Резиденс. Качество и лукс в сигурна среда. Бояна Лъкшери Резиденс е затворен комплекс от 13 еднофамилни къщи, сглушени в подножието на живописната Витоша сред чист въздух и природа. Комплексът осигурява на теб и твоето семейство спокойствието и комфорта, за който мечтаете. Къщите ще бъдат с изчистена и модерна визия, хармонично допълващи за обикалящата ги природа. Всяка една ще бъде изградена като умен дом, предлагащ всички удобства за модерното семейство. Къщите са триетажни, като всяка от тях разполага с двоен гараж, собствен двор и функционално разпределение. Просторната и слънчева дневна с френски прозорци и директен излъз към двора ви позволява да се насладите на чистия въздух и красивата природа около Бояна. Четири спални подсигуряват комфорта на твоето семейство. Насладете се на сутрешното си кафе или на залязващото над Витоша слънце на някой от терасите във вашия нов дом. Бояна е бижуто в подножието на Витоша с чист планински въздух, смесена гора и множество природни забележителности в района, като Копитото, Боянската църква и Боянските водопади. Бояна Лъкшери Резиденс се намира в южната част на София на 15 минути от центъра, а в близост ще откриете България Мол, Била, детски градини, училища, големи ресторанти и барове. Понякога ключът към щастието е просто ключът към правилния дом. Бояна Лъкшери Резиденс.